Здравейте, дами и господа, аз съм Емилия и много ценя смеха. Тази една Емилия? Хора, аз всички сме Емилия. Както и да е, замисляли ли сте се, че всеки човек има много специфичен смях, който е полезен за всякакви ситуации. Например, излизате с приятели в зоологическата градина. Слънцето свети, птичките пеят и тогава. Хора, къде е Емилия? Натам! И аз тогава му казах, май малко рано се зарадва. Още по-полезно при паранормални ситуации. Сидни? Сидни, скъпа, къде си? Мамо, тук съм. Ноп. Замислете се. Има някои смехове, които просто разпознаваш. Господин Коледа, вашето участие за декември сега е... Добре. Кой ми взе бисквитката? Госпожа! Какво правите тук? Всеки от нас има този един приятел, до който се усмеял. Това видя ли го? Видя го. До който е опасно да седи, например в комеди клуб, и е по-добре да седнете срещу него. Не? Има и смехове толкова чаровни, че чак те връщат в природата. Нека не забравяме и сладките притеснителни смехове. Смея да кажа, че с развитието на технологиите се развиват и смеховете ни. Това е супер забавно, ще го пратя на Марийка. Длъжна съм да спомена и за култовия смях на съседите от горния етаж. А детския невинен смях? Детския изобщо не е невинен смях. Здравей, дребосъче, изгубила ли си се? Не, тук съм с моята приятелка. Къде е тя? Тя е точно зад теб. Защо никой не говори за смеха, който ич не е забавно? С Марийка си писа. Марийка, която ми каза, че била блокирана, така ли? Смехът на надеждата. Това ма е човек. Има надежда. Последно, но не на последно място, смехът, когато ме изобщо не трябва да се смее. Имам чувство, че не ме взимаш на сериозно и ако наистина е така, съм готова на развод. Взимам къщата. Това беше всичко от мен за теб, за вас, за днес, за това видео. Надявам се да сте се засмели. Ти, ако беше плод, какъв плод щеше да бъде? Не знам, има ли някакви плодове, дето се смеят, примерно? Емилия, тебе никой не те пита. Споделете в коментарите кой плод. И сега ще е за теб. Пратете с вода.